само разлики, там благородното. Помня дружбата си с велики композитори, които дадоха на човечеството божественото изкуство на фугата. На фугата на многогласната музика. И ти ли си от тези противници на хармонията, от тези врагове на небесното съзвучие? Ти си противник, ти си враг и аз няма да си играя с тебе. Ако искаш да знаеш, аз ще се отида от тук и вие ще плачете за мен. Ще замина за Африка. Имам при кога да отида. В Африка ли? Разбирам. Не ти харесва тукашния климат. Росе, защо ти трябва Африка? Тук в Европа си е по-хубаво. Да, наистина, тук в Европа е много, много по-хубаво. В Африка има зверове, пирамиди, но там чудо такова няма как да се види. Сняг през дъжда навалява е навън и цяла света като гледа навън. Бели са всички, помини, градини, толкова бели, че малко години. И дърветата, и цели дървени, застанали бели, станали бели. Не само дърветата, всичко е бяло и всичко, направо белта се е стяло, че ако седнем рисователен лист и го оставим почти целият чист, то би могло да се каже, това зимен пейзаж е. Така че твоята Африка да има дълзина, щом като в нея няма зима, щом като в нея не могат да върх хората, децата да отворят вратата и да видят, че сняг навалява навън, сняг като приказен сън. Весела Коледа, почитаеми снежен човек. Дали мога да зная, на къде сте своели, за да шапка поседна през преските бели? Вие, от моята шапка не правете въпрос. По-добре погледнете своя морковен нос. Що да се караме? Вие, на къде? Напуснах си поста, но тук ми дойде. Със същата къща, за същия двор. Я гледай, и аз вече си търся простор, но нещо душата ме малко боли. И аз го усещам. За децата, нали? Да, сигурно за тях ще е много голяма, щом утре се гледат, че двора ме няма. И за мен ще кажат. Дойде ми идея. Не я казвайте, знам я, и аз стигнах до нея. Представете си ние да разменим с вас, Вие вземете моето, а вашето аз. седя двата адреса, И всичко е пред. Кукичи 16, Белачи са 5. хем ние ще бъдем на нови места. Хем децата ще взят по сей такива уста. Така, почитайте снежен човек, Желая ви щастие. приятен ви път и по-бързо, че вече ни издрупа снегът. Значи утре при нас ще бъде другия, консервената кутия. Ето какво е това. А сега какво следва от нашата програма? Като нищо стигахме до пролета. Да, наистина, винаги след зимата идва пролета. Като нищо. На пролет,
да има зима. Колко хубаво било да си имаш колело. Мога с една ръка, мога с лява, мога с дясна, мога и без ръце. То тогава точно може да управлява. И все пак всеки знае, че през май най-чудесно се играе. А пък моето върчило би летяло като птиц, да не беше закачило за една проклета жит. Аз час го гледам само с нос да вири в небесата, то час ме гледа няма, но надолу с главата. А пък аз си имах куче, чистокръвно 100 на 100, само дето ми се случи малко чуждо да е то. Бяхме с него вечно двама. Имам му измисли спас и че дружката ни няма край да имаме си храс. Но за жалост, вчера, щом го изследох от панала, някой му извика Том и трепо като хал. Спасе, спасе! И все пак всеки знае, че през май най-чудесно се играе. Кукулите ведвам, всеки ден по 10 мача. Той е хубаво, но там весело човек да скача. Моя ред е за върже, вие сте броите. А ние като мъже ще ви дърпаме косите. А пък моите конче, И какво твоето конче? моето конче препуска и скача. Изпълнява всяка задача. Щом дръпна насам, завима надясно. Щом дръпна насам, изпълнява прекрасно. Той като каже, на място спира, като каже галоп, галопира. Само от нещо ще се оплача. Аз съм си кончето, аз съм ездачето. Добре, продължаваме с лятото. Чуй, знаеш какво е това? Птиче, Птиче, но какво? То само си казва името. Ето как, чули го. не мога да познаем. Вие, градските деца, само чели сте на книга тази дума чучулига. Но как пее и каква е, никой от вас не знае. Някой може би е чул, че мъничка е и скачулче, но това е много жалко и е много малко. Че в града децата не са виждали житата, че за тях е непозната песента на небесата. От високо небе глас, чуй до теб достига, чуй ме, той сама, чучулига. Чуй моето гласче, казва ти като змъче. Нищо, че съм набит като върче, да ме бъркаш и не дей, чичупей. Чуй мене както кул се показвам от горицата и по моето куку ще познаеш куковицата. Аз открих ти своето име, но къде съм? Намери ме. Гра. Вече се разбра, че моят граче да стима да чете най-модния начин за бавната песен. Благодаря ви. А сега да почнем слято в един птичи ход. Пее слънчевото лято, пее синия простор. Щупей, ку-ку. Колко весело е дори. Птичета, зелени, сини, всяко къщи да си ляга. Пътрите си перушини, критам дъжда веднага. Ку-ку! Чупей. Дълготон, червеноград, бял нагрудник, червеноград. Аз съм важен ден на мен. Дай ми важен ден на мен. Moonlight whispering in the trees. It's Tuesday and they're on leave. Hats and chains and swinging hands and push your name. Трак. Чувам хапки. Кое значи бак. То стумбак. Бак. Ще мате чаки.
носи куклата. Хайде, кажи го. Есен е вънка, шумят дъждовете, а вътре ни с куклата, болни сме двете. По тялкавчето двете си делим аспирина. И аз имам ангина, и тя има ангина. Щом е така, те разбирам тогас. Защо чичо доктор, като идва у нас, мене ме кара да казвам 33, а нея поглежда думи. Есен е вънка, шумят дъждовете, а вътре ни с куклата, болни сме двете. Росе, чудесно рецитираш. Толкова убедително, че виж какво стана. Аз съм листото, а аз съм вятъра. Есен, есен, дъжд вали, влажни стелят се мъгли. Ей го с вечерния здрач и девя